И здравейте, хора! Започнах от днес, от тази вечер играта. Drag Racing Street се казва, ако не знаете. Google Play има и сега се състезавам, да. Състезавам се срещу Audi RS7. Моето е малко, но е много бързо, да. И моля ви се, не ме хейтете. Почнах тази вечер все пак. И без хейт, моля. И да, като цяло, всичко е топа. Кога се състезавам, бе? Нещо ладата. Що не? Аре, бе. Аре, бе, не ми върти гуми, бе, сега ще скъсам. Значи като цяло всичко е добре. Опа, гаса. Днеска започнах и ако